Дали това колко? Ого! Жив и здрав си? Да, да. Да беше твой чески отговорът, до тебе да се приключите. Действа и издава и други. Иначе, през мрежата си общуваме. Това е един от важните ми комшии. Това е най-скорошната ми внучка. И сега вече ги чекам правнуци. А, така. Ще те успех. Благодаря и на вас пожелавам същото. Празник, заповядай, жив и здрав да си, благо да ти е все на душата. И на вас да ви е сладък живота. Мерси. Честит. Благодаря. Имен ден. Аз да. Имах фирма, бе, голяма работа бех, бе. Само ако се спинах като гайда, ще викаше. И сега се споведайте. Благодаря, господин кмете, успехи. Жив и здрав да си и много творчески успехи, още ти пожелавам от тук нататък. И на вас. Да си ще още много книги в големи тиражи и много да се продават. И само ще си мигни и трошко да пиш. Благодаря. Нема как иначе. Ето е. Не сме си от си мигни от трошко. Няма начин. Няма за къде за друго въстова ти. Благодаря за много години. Всичко не е много пожелавам. Втора, трета, четвърта. Да, благодаря, много благодаря. И аз благодаря. Много здраве и късмет пожелавам. Благодаря. За много години. Благодаря. Да се веселим и да веселим хората. Да. Добре, сложи ги там. Благодаря ви, че сте тук. И малко по-късно започваме, защото аз поне знам, че ние си митличани тръгваме. Когато трябва да сме пристигнали, ние тогава тръгваме. Затова имаме 10 минути толеранс. И който дойде да не се притеснява, да влизат и да продължаваме. Искам да ви представя професор Златко Павлов, основателя. Основателя на катедра театрално изкуство. Театрално изкуство, актьорско майсторство, режисура, кинорежисура и момчето, което ни снима, учило при него. И благодарение на това, че знаеше Златко, че е мой приятел и изкара лесно. От друга страна, когато работих и аз, винаги цял живот съм работил нещо, което не ми е работа. И сега в момента. А бех 3 години в телевизията в окото. Това беше момчето, което истински ми показваше и ми помагаше, докато имаше други, които се страхуваха, че аз като съм толкова възрастен, 50 годишен, но и 17 годишни, а па бех приятел на един от собствениците на телевизията. Той беше диджей, и аз ходех хуморески разправ и ме назначи и ги беше страх да не ги клевета нещо. Такова нещо не е имало обаче и се разделихме като приятели след 3 години. Сега пожелавам да е всичко приятно, добре, а Златко Павлов ще ме хвали мене. Имаше още един, ама критиката не е само хвалба, да? Владо Каперски щеше да е тука, но ми се убеди сутринта, че не може. Болен е човека в момента и затова ще се справиме. Да. Преди много години, когато дойдох в този край, реших да остана. Напуснах София и казах си, в този край, всъщност Благоевград, ще работя, живее и в него ще умра. Само че сега съм се преселил горе на предел, пак съм близко. Може би с Благоев се познаваме от много години и когато му четях първите неща, аз съм човек, който го потикне евентуално, за да се получи тази книга, която предполагам, че ще я вземете, ще изчетете с удоволствие, защото има за какво да се прочете.
Нека да кажа няколко думи. Той каза за Владо Каперски. Само преди няколко дни представях неговата книга, последната книга на Владо Каперски. Тук Анжело е свидетел и ще потвърди, нали, за това, че съм го представил, и мисля, че достойно го представих. Така, Владо не чуваше, защото тогава беше получил първата криза от болестта и почти не чуваше. Но в края на разговора почна да чува, защото той лъже, че аз само хваля. А в същото време много често... Кога почнава го критикува, чу. Чу, а нали? Това и ти ще чуеш. Така, книгата не представлява някакъв бисер, значи вижте как започвам да го представям, в литературата. Тя е литература, която е на едно добро равнище и бих казал със смисъла на краеведческо съкровище. Виждате къде събирам две понятия – краеведческо и съкровище. Защо е краеведческо? Неговите герои се разполагат в района около Симитли и Бобов дол, където е бил ученик в минен техникум. Съответно, нали, всичките му тези перипетии, които се случват. От време на време прехвърля мост към миналото, неща, където обаче той не се осмелил да ги направи в разказ, а е дал дай възможност на Владимир Каперски. Владимир Каперски обаче е човека, който е редактирал книгата. Той е значи редактора на книгата, написал един хубав предговор, защото една книга, когато има добър предговор, ще привлече читателите. А пък оформлението на корицата представлява също интерес от краеведческо отношение, защото снимковият материал е свързан, нали, с Симитли. Тогава е било още село в някои от снимките, след това вече град и така нататък. Този град съм го посещал многократно. Познавам тая сцена, защото Снежана беше тогава секретар на читалището ли беше? Да, Снежана Стоименова. И правих тук един спектакъл «Ние връбчетата». Може да има от моите актьори евентуално тук. Всички са навън. Ай, да. Всички са навън. Всички са навън. Съжалявам така. Така че от тогава опознах една голяма част от хората, които са в Симитли. Сега нека се върна на книгата. Вие чухте така няколко неща с необходимите неточности за мен. Това не е толкова важно и така нататък. Казвам необходимите. Какво представлява тази книга? Тази книга представлява завършени разкази и разкази, които не са успели да стигнат до необходимият завършен. Какво значи това? Той, понеже неопитен като белетрист, забравя конструкцията на един добър разказ. За да стане добрият разказ, той трябва да има... Не са задължителни, разбира се, тези компоненти за връзката, развитието на сюжета, кулминацията, развръзката и така наречената добра поанта. Всяко нещо, за да може да се запомни, трябва да завършва на точка. Тази точка трябва да бъде безкомпромисна. Сега, в модерното изкуство, напоследък, се прави така наречения отворен финал. В отворения финал има възможност, особено при сценариите, да се продължи, евентуално в следващото продължение. Поне като пристигнах тук и веднага почна разговора за това, че в сериала, който миналия четвъртък завърши, аз участвам и играя там Владика. Значи, онези, които са следили сериала Вина, ще се досетят тогава, когато трябва да се продадат 30 тона вино, нали, което е залежало, да кажат, че виното е хубаво, манастира ще купи, па и други манастири ще купят. И така, освободихме всеки случай. Да. Връщам се за поантата, че отворените финали в областта на литературата, както и при Благой Пиларски в разказите, не вършат работа. Но явно, че Владо Каперски е бил по-внимателен с теб, за разлика от мен. Той, даже когато говорих за книгата на Владо Каперски, и той тръпнеше, чуваше се къде ще намеря цаката, за да каже какво трябва още.
Една добра литература никога не може да бъде завършена изцяло. И най-големите романисти, когато искате да вземете, като почнете от Сервантес, Дон Кихот, Война и мир на Лев Толстой, винаги се казва има и още. Освен това, не бива забравя, че Благой на много голяма възраст започва да се занимава с литература. Т.е. писаното слово. Писаното слово е като писано момиче. Трябва да бъде гледано добре, пазено добре и така нататък. А той не е свикнал още да отглежда това писано момиче. Какво значи това? Има някои досадни повторения. Има някои неща, които са останали така далеч от погледа, да се вгледат критически. Кое е излишното? Много важно е един автор да умее, след като напише текстове, да кажем 200 страници, текстове 100, да може да зачертае лесно. Всъщност, никой автор не зачертава лесно. Само големите майстори. Понеже споменах Толстой и Благой, не те сравнявам в никакъв случай с Толстой. Да. На него му са дебели книгите, на мен главата. Да. А то си и личи. Той сега, като ги говорите, така ще му отминат приказките, които казва. Той е приписвал някои от страниците в Война и мир 36 пъти. Може би сте чували, имал един простор там в една стая, долу-горе колкото салон на това читалище, с въжеца. И там е закачал ръкописите. И Анна Толстой, съпругата му, от време на време е минавала и събирала това, което падало надолу на земята. Качаш листите и съответно да махаш и да слагаш. Онова, което мен така радостно ме впечатлява, че аз виждах живи хора. Четейки виждах хора от семитли. Не всички ги познавам, това е нормално, естествено, аз съм приуданец, така да се каже, изключено да намеря, нали, хората по физиономии, по имена. Даже на някои така съм виждал физиономиите, но името не могат да свържа и така нататък. Аз тук виждах такива интересни личности, колоритни. Навлизах в дебрите на българското училище, чрез неговите разкази и си казвам, Господи, колко наивно е било семитлийското училище, колко са били наивни хората, които са се учили. Тук е на, така да се каже, и поне познавам Магда Кимчева, нали, в така. Отделно и част от учителите, някъде май съм чел лекции на учителите, забравя се вече в така или иначе, пък и голяма част от тях съм ги учил. Аз освен, че актьори учих, учих и учители, педагогите. И поради тази причина, понеже заговорих за училището, той има много, не знам защо толкова много ученически спомени. Аз обикновено четях забележника му, но сега съм избрал нещо друго да прочета на публиката. В разказите, да кажем, бележника, той е имал два бележника. По едно време един е само с двойки, другия е имал и тройки, повечето тройки и така нататък, докато разкриват това измамата му. Но това е друга история, вие ще я прочетете. Ама при тройките нямаше двойки. Така е. Но както и те, той къса бележника с двойките, го захвърля тук в някаква комшийка. Внучка и е тук в читалището работи. А, така, в двора, но така. Аз няма да го чета този разказ, да. Те ще го прочитат, като се вземат книжката. Помислих си, дано да се умея да стигна до вас с неговото послание към училището. Ма хубаво го е озаглавил. Ах ти училище, адско мъчилище! Така ли бе, адско мъчилище? Добре. Това си е песничка. Да, ах ти училище, адско мъчилище, дай Боже да изгориш. А вие учители, адски мъчители. Това е рефрен от една песничка, която често се таланиках, докато учех в семитлийското училище. И когато бях в седми клас, той изгоря. Не обичах училището. Много ядосвах учителите, но тях не ги мразех. Като си помисля, в живота си съм имал най-свестните учители. Браво, Блаже!
да, най-свестните учители, които човек може да се пожелае. Знаех, че те са прави. Но когато имах възможност да направя някое щуротие, не пропусках. Щуротиите ми не бяха насочени срещу някого, а просто исках да стане интересно и да се стигне до някаква различна, най-често смешна ситуация. Случваше се обаче някой да остане обиден. Често, точно когато някой учител успееше да се съсредоточи вниманието на класа върху това, което преподава, аз казвах или правех нещо и всичко се сриваше. Съучениците ми гледаха към мен, смеейки се, сякаш казваха: той беше. Аз се чудех какво толкова се е случило. Родителите ми много държаха да изучат децата си. Голямата ми сестра Мария е учила една година в френски колеж в град Русе. Но татко я е отписал, след като Хитлер нападнал Франция. Било го страх, като когато завърши, да не я мобилизират за преводачка по фронтовете. След това завършила търговска гимназия. Кака Лиляна завърши педагогическа гимназия в Благоевград. Пенсионира се като учителка. Кака Димитрина, познати ли тези хора, нали? Да. Кака Димитрина Мима също беше със средно икономическо образование. Най-големите усилия обаче бяха аз непременно да завърша средно. И да запиша висше. Да, ама не. Както казваше Петко Бочаров. Аз исках да стана артист, но ако може, с по-малко учене. Но да ви кажа, как се стигна до запалването на училището? Тогава класен ръководител ни беше Лазар Лигов. Много кадърен човек и учител. Той ни преподаваше по ботаника и зоология. Учеше ни в опитното поле как се отглеждат зеленчуци, как се присаждат дръвчета. Липите и лозите в двора на училището, които сега са големи, ги засадихме тогава. А по зоология, освен уроците в класната стая, в двора на училището се отглеждаха няколко сърни, които се разхождаха между децата. Другарят Лигов много се радваше и на гълъбите, които живееха в тавана на училището. На децата, които желаяха, даваше по едно мъжко и женско гълъбче, за да ги отглеждат вкъщи. Аз също си взех и им се радвах, понеже живеем недалеч от училището, те се прилитаха до там, връщаха се с други гълъби и отново отлитаха. Някои мои съученици от ЦК, циганския квартал, Сонката, Демката, Мутката и още няколко се бяха научили да се качват вечер на тавана и да ловят гълъби. Но понеже им било тъмно, започнали да се светят с запалени хартии. А хартия колкото ще, защото част от архива на гимназията е бил там. Само като си помисля колко двойки, тройки и неизвинени отсъствия са изгорели, леле. И разбира се, гълъбарите са гасили запалените листове и са пазили да не направят пожар. Няколко пъти операцията е минавала успешно, но последната вечер прислужниците ги усетили и ги подгонили. Те се разбягали, но през нощта таванът и третият етаж пламнали. На сутринта, когато се събудих, някой от нашите ми каза: нали много искаше да не ходиш на училище? Сега няма да одиш. Защо? Училището изгоре. За мое очудване не можах да се зарадвам. Две седмици ни учихме. Хорихме да разчистваме, по-късно започнахме да учим на две смени в долните два етажа. Класна стая на нашия клас стана кабинетът по ръчен труд на първия етаж. Мина, не мина един месец, изгоря и дървообработващата фабрика в Симитли. Ние започнахме да се майтъпим, че когато завършим изгорелата гимназия, ще работим в изгорелата фабрика. Написах това по случай деня на учителите. Да са живи, здрави и да се радват на учениците.
Да, ударила го е съчмата на отговорността, която той с живота си, с писанията си, иска да остави следа за хората след него, за неговите потомци близки. И тук е мястото да дам думата на потомците. Тук имаше едно момче, как се казваше? Данко. Данко? Данко, да. Данко, къде е сърцето? Данко, ела тук е отпред с твоят инструмент. Ама кажи, кой е? Той е Данко Пиларски. Син е на Стефан Пиларски. Стефан Пиларски, като негов син. На сцената, разбира се. Я се кача на сцената. Да. Това е всъщност, може да се каже, че един подарък за тебе по случай имене ти ден. Благодаря, Данко. Стефан, съм го запомнил с това, че публикуваше от време на време някой разказ, че Петров шофьор. И оттам ми остана в пътя. А Благой се позна, защото седи отзад зад камерата и някъде отразяваше събитията. И няма време да ми каже... Ами малко се доближим, а ти аз по-поръснах. Какво иска да ви каже и така нататък, след което вие ще почнете да говорите. Но трябва да ви кажа, че обичам да режа до определено място, за да имам време за всички. Ето за всички едва ли ще има. И все пак да стръгнем по мирно благато, да посрещаме Благовец. Въпросът беше това, което така да е, може имаше и друго, ама защо съм започвал да пиша книгата? Аз когато пишех, не знаех, че пиша книга. Пишех тия мои разкази, спомени и ги споделях с вас в Фейсбук. И тия ваши отзиви ме зареждаха. Обаче в един момент когато вземах да се замислям да станат в книга, чета негови книги, чета на Владо Каперски, нещо, моето си е много лично такова, само с мене ще се е случило, да? И бях решил да се откажа и отидех на предел, той там има, той така си казва, една барлога, бях там при него и му викам така и така положението. Искам да се отказвам, ама аз бех с надеждата да ми каже, не се отказа, ама и викам, мисля да се откажа, да видя, що ти ми каже този човек. И тогава той ми обясни, аз още уча думи да ви кажа, той ми обясни, че
и литературата е както музиката. Музиката има класическа, хубава класическа, ама и не. Чак толкова хубава класическа. Има. Значи, този човек ми обясни, че в литературата е като примерно музиката. В музиката има класическа музика, която може да е много хубава, но не е задължително да е хубава, че е класическа. Има и чалга музика много хубава и не е задължително да е лоша. И другото нещо, че казва, че моите разкази са в друг жанр, не са като неговите, не мога да разберам някоя даже стихотворение или разказ, а и да не, аз не мога да, защото са с много вътре лирични герои, а тук си бях аз само герой в тази книга. И учех думи. Доскоро не знаех, например, тази дума, какво е кетеринг. И сега разбрах. И сега искам да ви кажа, че от тук, като излезете, минавате от другата зала, там има кетеринг. И ако някой не е чул като мен до сега тази дума, да знае, да види какво е. Сега тук чух една друга дума и даже не можех да я запомня, ама ти ми обясниш друг път. Тая за края на разказа, къде е? Пуанта. Пуанта. Тя научи. Ама, от край време ми се е случвало, даже, тук пак съм го писал, че ми се е случвало винаги да правя неща, които не знам какво, как се казват, не им знам дефиниции. Верно съм го написал, затова няма го обяснявам. Другото нещо искам да ви кажа, благодаря ви, че дойдохте и напълнихте, почти напълнихте салона така, както се пълнеше с симитлийския, не само ден, а симитлийския театър. Имаше и правостоящи и съм благодарен, че сте тука. Другото нещо, сега тия къде на жената не съм и го казал, но си мислех, от едно време много бехме заедно с Славе Македонски и ходехме в нас и на тука и на там. И аз се си губех времето с него по самодейни театри. И сега искам, Македонски вече му памет, няма го. Ама Сапа е, има други двама. Един е напредел, другия е Олешко. Затова, кога ме няма да знаеш. Кога ме няма да знаеш, или съм там, или съм там. Няма страшно. И поне споменах за този Флешко Владо Каперски. Аз си бях дал дума, защото и той издава книги. Ония ден имаше представяне на негова книга в Благоевград. Той имаше възможност тук да представи книга много по-рано от мен, защото ги има написани такова. Но аз си бях дал дума, когато се съберат моите близки и хората, които са дошли тук заради мене, да им кажа, че тук предстои, аз съм продумал един път с Димитринка, ама не сме се уточнявали, но предстои да има представяне на Владо Каперски, евентуално и на Златко Павлов, такива стихосбирки, има всекакви. Всекакви, като внуко, какво не им знае имената. И искам от все сърце да ви поканя, когато излезе съобщение, че ще има представяне на книга на Владо Каперски, на Златко Павлов, от мое име ви каня, дори ако пропусна някой да го подсещам, да знаете, че сега съм го направил. Не знам още кога ще се дадите. Благодарим. Искате вече думата ли? Не, чакай. Какво? Аз имам и внучка, не само... И внучки! И внучки! Така е. Ние се запознахме, аз вече съм на годинката. Малко по-трудно помня. Ти, Яна, какво ще поздравиш този дядо? Спеене. А какво ще пееш? Правила песен. Така, тъй като аз имам изнесен актьорски глас, може да ме чуят и на площада.
Значи Яна ще изпее една народна песен за своя дядо. И за всички гости. И за всички гости. Да. Писмо си, Яне, получи, да. Наречената епическа песен. Не знаеш какво значи епическа? Е, да. А, браво! А ти къде учиш? В София. В София какво? В училище като цяло за всяко. Всяко, общо образователно. Да, образователно, да. В кой квартал е това? Младост. Там в Камихтиман. Така, как всичко. Много благодаря на Яна. Това крехко, хубаво гласче ни достави радост. Разбира се и на дядо особено. Нали дядо? Достави? Да. Да, разбира се. Благодаря ти. А имаш ли още внуци? Тука. Имам, а не са. Тука. Ама имам и друга певица. Коя певица? Ама... Ау, снахата е тука и она е певица. Каква певица? Не. Не. Аз искам да кажа, че имам и друга внучка, която пее. Не по-лошо от Яна. Ама само, че тя в Пловдив. Там учи и там... Не, пее и тука като дойде, ама така. Публиката желая нещо да каже на Благой, в най-лошия случай, казвам, не, не е лош, в най-добрия случай да му пожелая нещо, защото, нали, е Благовец. Има един вид, вик сетите кой е. За какво става дума? Нема рима, ама е верно. И моята в книга, и в моята книга можеш некъде баш да не е какво трябва, ама е верно.
Заправете, тук е една дама, дамата е с винаги с предимство. Първо, ясно съм се готвила за речи и изнасяния. Това, което искам да споделя, е много първично. Първо, защото моите спомени от училище изобщо са почти нулеви, така че се прекланям пред това, че ти, Чичо Блаже, имаш такива ярки спомени, които не само, че ги помниш, и можеш да ги изнесеш на хартия. Благодарим ти. Ние няма как да знаем какво се е случило назад, ако няма хора като тебе, които да го покажат по този начин. Така че това е първото, което искам да споделя. Второто е, че макар че ти си на възраст доста по-голяма от мен и може да си ми баща, ти имаш много широко присъствие в социалните мрежи. А ние знаем, че доскоро това беше територия само за младите хора. Много бързо влизаш в това да стигнеш до по-широка аудитория и това е начинът, по който ти стигна до мен. Пристигаш и казваш, Вера, ти там, ние сме приятели, обаче ти знаеш ли, че видели там един разказ, дето аз съм. И аз казвам, да, видяла съм. Втори ден пак така, аз разбира се, нищо не съм видяла. Обаче втори ден пак така, ама ти вика, не си го видела. Е, ти как разбра? Защото вика, не си му сложила палец. Добре. Трети път така и аз решавам, че на това нещо трябва да му обърна внимание. Изчитам го, слагам палеца, идва той и казва, ето сега се зачита. Така че да знаеш, продължавай все така. Обърна палец и ни нагоре. Ами то обърна ти няма. Няма! Не може там. Има, само че трябва да се търсят. Там критика може само в писмен вид надолу с описание, но става дълго и сложно. Така че, браво за това, че първо си съхранил спомените, че си се умял за това да ги предадеш и за това, че ти стигаш до широка публика, виждате и колко млади хора има тука. Благодарим ти! Със дигна памет. Здравейте всички! Некой, кой не ме познава, да пита Боже. И искам чрез Боже да му честита благове и насичива. Той празник е велик от времена. Отново. Благодаря. Да вървим към финал, защото кетеринга ще вземе да изгори като училището и така нататък. Не, сериозно. Вижте, така съм научил и моите актьори, които съм учил. Душа на разума е краткостта. Колкото по-кратко едно събитие, толкова по-добри следи остава. Да им се иска още. С кетеринко е също. Да. Така, ако някой чак толкова му припира да каже, последна възможност, и след малко изключваме телефоните. Аз само приключвам. За мен е, аз не съм съгласна с вас, професоре, въпреки че сте бил мой учител. Мой учител сте бил. Не съм съгласна с това, че неговите разкази, неговите кратки неща са само регионални. За мен е Блажко Пиларски, първата ми среща с него в Симитли. Той е един от най-ярките хора на Симитли. Но в разказите си има много общочовешки, много значими, много различни, отправени послания към съпругата, отправени послания към неговите приятели. За мен тези разказчета са завършени и не мога чисто литературоведски в момента да кажа, че те са само краеведска литература. Аз ти благодаря, че ти ме усмихваш. Когато и да ти видя, приятелю мой, скъпи, стари приятелю, усмихвай ни, пиши. Защото какво значение има, каква е формата, когато ти въздействаш на верето и на всички нас, благодаря ти. Чести празник! Никой не се сети да ме попита за бъдещите ми планове. И аз отговарям на този въпрос. Едва чекам тук Татрафума да свърши и иди да дома да седна да пиша втората книга. Айде да дойдем да са. Yeah.
зареждаме по нови хора. Я не могу честно.